Най-накрая съм се прибрала. Готови сме. И да. Сега да проверим какво съм купувала. Колко ще ме другото? О, часът е 3:14. Няма да видим кремът. Опа. Кремчето. Абе. Да, точно сега ли реши? Алис. Здрасти. Здрасти. Минах от левчето и си купих неща, така че нямам търпение да да ти ги покажа. Ти какво купи? Това какъв крем е? Я да го видя. И аз искам. Нека първо да запомня с твоите неща, че мисля, че са по-добър от моите. Айде сега, какво е това? Крем за грижа. На лице, чакай, първо да ти обясня и ще се мажа. На био. Мога да го, също така мога да го използвам за основа на грим. Така ли? Да, това е за грижа на лице, така че мога. И в магазина ми го каза, така че може да... Хайде да го пробвам. А ти откъде си взе тези неща? От левчето. Аз си ги купих от легото. Така ли? Да, така. Има Намаление са тези кремове по 1,40. Има и за ръце, и за лице, да, обаче аз си взех за лице, защото аз имам много за... Има ли се салоеве? Да. Отивам да си взема. За ръце? Не мисля, че той беше за лице. Добре. Сета. Служи ми на мен и аз искам. Чакай! На огледалото първо. Айде първо. Не! Дай на огледалото. Какво прави? Дай на огледалото. Добре. Айде. Обаче стой. Още малко. Да. Това е по-хубаво да го пробвам. Дай сега на мене. Моля те. Слагам. Не се безпокой, слагам. Благодаря. Айде сега да се служи. Кой първи ще? Чакай само да затворя. Поред. Че може да изсъхне. Поред ли? Да. Ще се редваме. Да, Кой първо ще. Добре, аз. знам, че ти нямаш търпение да го пробваш. Да. Чакай, разбира се. Аз винаги съм първи. Да, и ти нямаш търпение винаги. Виж колко хубаво знаеш. Айде, ти си казах поред вече. Смешно ли ти е? Да. Не си свържим на сега, къде е? Спокойно да ще се сложа. Добре. А виж как изглежда само огледало. Погледни. Мале, усещам колко омекотява кожата. Наистина не омекотява, аз дори не съм го пробвала. Сега ще го пробвам. Наистина не омекотява. Да. Сега ще проверим. Аре, мои рете, я Чакай. търпение днес. Днес аз нямам търпение, айде. Ауч! За крема ще направя всичко. Да. Ма не да убия някой. Мога да го бутна. Айде, мъжи се. Мога да го бутна, за да го пребия, обаче не и да го ръгна. Но за теб съм да те ръгна. Знам, че съм смешна. Гледам се в огледалото и знам... Добре, айде, мъжи се. Наистина омекотява кожата. Омекотява я. Да, омекотява я. Наистина я прави още по-мека. Пипни ме колко съм мазна също така. О, да. И мека. Да. Ето така да си размажем мека. Да, знаеш, че обичам аз навсякъде слагам такива кремове. Дори повече бяла ме направи. Бяла ме направи. Добре, нека да видим и другите неща. Добре, айде. Айде. Че не може само това. Да. Обаче аз нямам приятелки. Защото... Да, наистина. Да. Айде да поне една приятелка ще си върнеш, ще й подариш книга. Аз пък книга. Гривна на приятелството. Като, например, Силвия или Самуело. Да. Или някой друг, който ти се реши.
Но нека Или този може казва би да го Тея или Хариси. Може. Може би ще го подаря на Хариси. Не бе. О, добре, айде, аз се Иван слагам. е в миналото за мен. Аз се слагам. Не. На коя да си изберя? Розовата. Това е любимият цвят. Айде да си ги сложим. Светива и наук. Да си ги сложим едно време. Но. 2, 3. Добре, нека да видим Чирс! Айде да другите. направим чирс. Чирс! Добре, нека да видим другите Добре, неща. да видим Тук нещата. гледам ножица, тетрадка. Да. Сонечка, къде сложих биокрема? Не знам. Добре, окей. Как тази ножица, защото ножицата ми е това. Както винаги на някъде се захвърлям. Имам още неща. Тази... Може се след ножица да Тази нож... Тази... правим неща. Е така. Каква е тази книга? Аз по книга. Леле, само книга ме е в устата. Каква е тази тетрадка? Хубава е, обаче колите. Ти ми напомняш на някой. На Алекс, на моя приятел, бивши приятел. Кой е този Алекс? Мисля, че си малко подозрителен. Не, кой е този Алекс? Той ми е бивши приятел и той на него все му излизат от устата книги. Много си подозрителен. Така Дали ли? да си Алекс и да си Не. жив? Да си по-добре честа нощ ще ме изненадаш. Не. Добре. Казвам се Теодор. Теодор. Да. Истина? Да. Добре. Между другото, може да ми разкажеш повече за този Алекс. Защо го няма? Това не мога да отпадна. Защо? Имам тата ми се забравя, те в мен са в чужбина. Да не си го бил? Или някой друг? Или пък някой да не... Може ли да спреш, моля? Моля, спри. Добре. И знаеш ли защо съм искала тази книга? Ми влезе книга от устата. За тетрадка, искаш ли да ти кажа защо съм я купила? За сценарий? За какви ти сценарии? Писаме от тези тъпи филмове. И Алекс искаше само филмове. Съжалявам, първо не съм Алекс. Второ, ми дойде, просто и исках да го кажа. Не Добре, знаех, че Алекс. ти си като моят тъп бивш приятел, Алекс. Какво той не е тъп? А ти откъде знаеш? Може Може би си Алекс, приличаш на него, гласът ти е като него. Не съм Алекс, колко пъти да ти кажа. Просто Всичко ти е като Алекс. не. Ви сега. Ще разбера от чорапите. Той винаги носи едни и същи чорапи. Какво той носи винаги еднакви чорапи, а без всеки ден? Ти откъде знаеш? Той винаги тези ги носи. О, да ви кажа нещо. Не съм Алекс, но съм го виждал. И се запознах един път с него. Да. И няма се Можеш ще да такива тук чорапи. и да ми духнеш в устата и така. Какво? Де, така да правиш. Абе, аз не съм да го правя. На него устата винаги му мирише на лук. Или на чесън, той обожава чесън. Или лук. Айде, Давай. продължаваме. Не. Дъхвай! Не. Дъхвай! Не. Дъхвай! Не! Теодоре! Не ме нервирай. Нека да продължаваме. Теодоре, престани, дъхни! Внимавай. Теодоре, дъхни! Внимай, че другия път може да е по лицето. Теодоре, дъхни! Казах, че може да Теодоре, е по дъхни! лицето. И какъв е този Алекс? Теодоре, много се моля, давай! Дъхай! Колко пъти да ти кажа? Няма! И не съм